Имало едно бебе, тръгнало да опознава света, когато лошите болка и температура се изпречили на пътя му. Но неговата майка знаела, че може да разчита на Нурофен за деца, дозиран лесно с смирителна спринцовка, и той ще й помогне за тяхното отстраняване. До 8 часа. Нурофен за деца облегчава болката и понижава температурата. И тъй като детето ви расте, ние създадохме Нурофен за бебета и деца, който облегчава болката, но с половин доза. Нурофен за бебета и деца. Сега част от гамата продукти Нурофен за деца. Лекарствени продукти за деца от 3 месеца до 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете опътването. Имало едно бебе, тръгнало да опознава света, когато лошите болка и температура се изпречили на пътя му. Но неговата майка знаела, че може да разчита на Нурофен за деца, дозиран лесно смирителна спринцовка, и той ще й помогне за тяхното отстраняване. До 8 часа. Нурофен за деца облегчава болката и понижава температурата. И тъй като детето ви расте, ние създадохме Нурофен за бебета и деца, който облегчава болката, но с половин доза. Нурофен за бебета и деца. Сега част от гамата продукти Нурофен за деца. Лекарствени продукти за деца от 3 месеца до 12 години.